Искаш ли да закупиш най-добрият монитор за работа или игри? Ако отговорът ти е да, гледай това видео. Днес ще сравня Huawei Mate GT34 с Dell S3422DW. Това са двата 34-инчови монитора, които излязоха на пазара миналата година. Dell или Huawei? Лично аз се колебах доста и тъй като имах Dell, се закупих Huawei. На пръв поглед не видях съществена разлика между тях, но има. Искам преди да разкажа каква точно е разликата, кое ме дразни в Huawei, да кажа, че Huawei за България нямат Type-C вход, което лично мен много ме разочарова. Аз желая да връзвам своя мобилен телефон с Type-C към монитора и своя лаптоп с Type-C към монитора, но тук нямам такава възможност. Това е един огромен недостатък. Също така Huawei монитора няма и саундбар, който саундбар свири прилично, доколкото гледах ревютата, но го няма за България. Лично мен това ме подразни. Извитя на 1500R, което е по-малко спрямо дела. Дела е 1800R, което за някой може да е плюс, за други може да е минус. Лично на мен да е по-извит монитора ми допада повече. Изчистене, много добри материали, но нещата, които не ми харесаха, са следните. Първо, Huawei има HDR10 и на пръв поглед на фона на Dell HDR400 изглежда, че Huawei е по-добър. Всъщност, когато включим HDR-а, цветовете наистина са уникални, но ако използваме монитора на Huawei за работа, това няма да ни свърши никаква работа, защото не можем да направим color correction, тъй като HDR е нереален като цвят. И се оказа, че като пусна HDR не мога да правя color correction, което е някакси неприятно. Мейта не може да се върти настрани, което за мен е един голям недостатък. Аз доста често си поставям мониторите настрани, накланям ги малко. В случая не мога да го наклоня. Другото, което не ми хареса, е, че има външно зарядно Type-C, което означава, че ако повредим зарядното, ще трябва да си израсим няколко стотин лева за ново такова оригинално. Докато знаете, стандартните монитори на Dell и на останалите марки имат просто един захранващ кабел отзад. Това е един голям недостатък според мен. Следващия голям недостатък на Huawei е, че за съжаление няма USB-та. И аз когато го използвам за работа, се оказа, че трябва да ползвам USB-то на съседния монитор или да включвам в компютъра отзад. Тоест, абе, друго си е да има USB-та, каквото и да си говорим. Монитора е с 4 милисекунди респонс тайм, както може би сте видяли от спецификациите. Има място за стойка, 165 Hz. Но ако искаме да използваме херците на конкретния монитор, ще трябва да се здобием с дисплей кабел. Задължително използвайте дисплей порта, тъй като HDMI 2.0 поддържа само до 100 Hz, а ако използвате старата версия на дисплея 1.2 или стария HDMI като версия, няма да можете да поддържате повече от 100 Hz, което ще накара вашия монитор да работи като по-евтиния вариант. Лично за мен Huawei е една много добра покупка, но само за хората, които играят игри. За тези, които искат нещо професионално, нещо на което да виждат реален свят, няма да използват HDR и многото херци. По-добрия вариант е да имат Dell, за да могат да го наклонят настрани, да се използват USB-тата от самия Dell и да могат да използват и технологиите на Dell, тъй като когато сравним двата монитора, виждаме, че Dell има дисплей менеджмент, има flicker free технология и Huawei имат low blue light, имат и двата. Негативното е, че при Mate нямаме comfort view, което може би е заменено с нещо от Mate, и нямаме AMD FreeSync Technology официално, което означава, че уж е гейминг монитора, в същото време неофициално го поддържат. Не знам дали синхронизацията работи, лично аз не играя игри, не мога да го тествам, но това, което много ме подразни, е и че има джойстик по средата. Този джойстик, на който хората казват, че уникален, много приятен, супер. Мен лично ме дразни, тъй като за да се изключа монитора трябва да го държа няколко секунди. И в тъмното ми е по-лесно да се ориентирам от четирите бутончета в десния ъгъл, отколкото от някакъв джойстик по средата. Лично за мен монитора се заслужава парите. Уникален е като сглобка, като материали, като качество. Цената му е доста близка до тази на конкурентите, тъй като вече го купих и имам и дел като възможност да използвам, аз няма да го върна. Но лично за мен по-добрият вариант, ако ще работите, е да си купите дел монитор. Ако ще играете игри и ще ви трябват високи херци, нереален цвят и други там глезотики, тогава закупете Mate, но при всички останали положения не го препоръчвам. А вие какъв монитор използвате? Напишете го в коментарите, какъв монитор бихте се закупил, ако имате достатъчно средства.
и какъв е вашият компютър. Надявам се видеята ви харесват, ударете един палец нагоре, оставяйте коментари, благодаря ви и до скоро!